И здраво, гледайте, аз съм Бразака и добре дошли в бетата на The Beast Inside DryZTV. Това е една игричка, която разработчиците ми пратиха и си викам, що не? В смисъл, това е само бетата и без това. Нека да проверим всъщност за какво става въпрос и да видим дали когато излезе реалната цялата игра, ще ми хареса. И да направим поречка, не знам. Ще видим, значи по принцип играта е направена от 13 чаптера, като демото или по-скоро бетата, защото първо е имало демо, което е било от първи и втория чаптър, а сега бетата е от шестия чаптър. И да, нека да видим всъщност как се развиват нещата. Тук има някакви убийства, някакви работи. Добре, да пробваме шестия чаптър на игричката. What the fuck? Like father, like son, it is you that should have died then. Пише work in progress. Doesn't represent the final game. Какъв толста маска, бе? What the fuck? Какво става тука? Какъв то жокер? Какво е това нещо? Какъв то маняк с тази шапка и с това лице? Тук нещо не е как трябва. Christ, I can't do it on my own. There's so much blood. Какво става? Dear God, is this one of the guests? I don't know. Go get someone. He'll bleed to death. Press on the wound. I'll get help. The janitor is upstairs, room 207. Where are you? Къде сме ние, бе? Who is this? Easy, don't try to get up. Good lord, no one will ever talk about a mountain trip again. There he is. Looks like that missing fellow. The detective showed guests his daggerotype. Detective! Къде къде сме ние? Що ми е толкова замъглен и не знам какво се случва? Holy mother of God! I have to tell you. Брат, не знам къде се намирам, бе. Имам някакво F, имам някакво X. Остава тука. The diary has been updated. Що му? What? Между другото момент само. Окей. Back to the game. Къде сме ние? Тук има някаква стая 106. Що то няма субтитри, маняк? Момент тук да му правим субтитрите. Language, show, text, sounds... Къде са субтитрите? Няма ли субтитри? Интересно, окей. Тук иска някакъв ключ. О, ние си имаме лампа, бе. Окей. Как става това работа? Using the mouse place the lockpick under one of the така-така move up and down to erase the cylinder to the cut line left mouse button. Ха. Ако го таковам лекичко. Момент. Их. Така. Ясно, ясно. Така. What? Тук има някаква трикче в тази работа. Така. О, това е много добро, това в нито една игра не съм го срещал до сега. Какво става, къде сме ние? Какво е това? Екзамен. What?
Окей. Ха. Добре, какво имаме тука? О, тук му палим някакви свещи. Ние трябва да внимаваме, защото имаме някакво гориво, което не можем да атакуваме. Трябва да пазим. Вижте за звуците, брат. О, аз ме си взех още гориво. О, това е много супер. Добре. Мисля, че тук няма повече работа. Аз мога да отворя всяко едно нещо ли, бе? И взех още такова. Чакай, момент, тук имам нещо, което свети. Май. А, не. Не, това е просто някаква ваза. Някаква кана. Какво имаме тук? Нищо интересно. Добре, трябва да се оглеждаме за това. За гориво. Ако намерим някъде, няма да излезе да взимаме, защото тази лампа се някой ден ще свърши. Добре. Тук иска ключ. Тук не сме разгледали още. Имаме някакви работи все още тук. Това нищо интересно. Може да спалим някакви свещи. Един тук, какво става? Искам да намеря още, искам да се презапаса с много такова. С много гориво. Имаме някаква лампа, която не мога да светна. Пълна обаче с някакви свещи, работи. Кое това е? О, кибритени клечки. Значи ние имаме... имаме ограничено количество кибритени клечки. Окей. Тук нямаме какво да взимаме. Тук имаме още някаква свещ. Що па да не си ги пална? Кво е това? Брат, махай го това тук. Ако си изгаса фенера... Не чак толкова лошо, бе. Ста! Трябва да си песта това. Аз трябва да стигна в стая 106, нали? Да. Има ли надписи на стаите? А то това е 106. Значи тук, добре, значи точно тук ми трябва да намеря ключ. Остава тук, бе, къде мога да се иде? Това е това. А това е някакво блокирано, окей. Тук имаме някакви снимки. Емили Странгфорд. Какво имаме тук? Шкафове... Ние в някакъв хотел ли сме? Каква е тази рецепция? О, да, ние сме в хотел, бе, човек. Как? Защо е ниче ще бъдат номерирани стаите? Добре. Мога ли мина тука? Мога, естествено. О, тук дали ще има ключ за стая 106? Па естествено, че няма да има. Кой очаква, че ще има? Това е джанитор, който възможно кепва рецепционните кези в рум 207. Значи остава 207 трябва да имам, така ли? Тя трябва да е някъде на втори етаж. Джудж Джон Нортон, фатърс формер асоциат, е това възможно? Я just witnessed a crime from a decade ago? Getting lost. Memories and illusions. All bleeding into one. Окей. Аз, момент, бил съм на български. Добре, тук няма ключове, няма нищо. С две думи трябва да отида стая 207 според мен. Но първо нека... А то всичко е заключено, какво става тук? Тук? Да, абсолютно всичко е заключено, окей. Отиваме... Малей. О, тук вече е отворено ли е? Мале, как помислих, че горе има човек, леле! Так, коя стая? 108. Добре, защо всичко е блокирано? Още ключове. А ето това да не стана Pineview Drive, бе. В Pineview Drive имахме 1000 ключове. 1000 стаи с 1000 ключове. Естествено всичко тук е блокирано. Аз не махал там. Не. Там да не сте ме накарали да отидем, на втори етаж. Сори, бате. Ще идем на втори етаж. Кюнци. Само на втори и на трети етаж няма да ида... Братле. То не ми кай, че му подгони, аз ще... тук ще падна от стола. Ай, тук е пълно с коридори и работи, бе. Това, което обаче, не знам, мен не ме кефи много е, че играта е много праволинейна. В смисъл всички врати са заключени, всичко е блокирано и буквално трябва да вървиш по едно коридорче, което да те отведе до мястото, в което те искат да те заведат. Къде идат тия звуци, бе? Брат, ако от тука...
Мале! Какво това е? For nothing is игра, някакви щуроти. Айде мадето инвентори. Какво е това? Още бензин. Не е за да имаме още бензин. Добре, ние взимаме бая такова за фенера. Между другото, не знам коя година представя играта, но като гледаме доста старо. Което аз по принцип си падам по някакви такива игри, които представят някакви стари времена. Ще ми кажеш, че всичко е заключено, ли, маняк? Не е заключено, аз знам, че не е заключено. Още гориво за лампата. Брат, аз ако взех толкова много гориво, направо мога да се кача на колата, да си изсипа всичкото гориво там и да се изнасям. И защо няма да ти обикалям тук? А, това май показва ние къде сме. Фак. Ясно. Това е на първи етаж, да, това показва ние къде сме. Добре. Аз мисля, че показва стая 106 просто. Сега ще ми изгасне фенера точно тук и аз ще припадна. Его, почва примигване. Брат, стига бе, молите се бе. Няма хубава натална, нали? Как се сменя горилото на фенера? Има ли някакъв... Имам керосин тук. Ма, аз съм чиста работа, бе. Перфектно. Така, тук имаме някакви статуи, щуроти. Това ми прилича... Това много ми прилича на... типична амнезия. Нещо. Амнижия или амнезия, както искате го произносите. Тук имаме някакви кърпи, някакви кутии, някакви книги, какво е това? Нищо няма. Тук е празно, някакви книги, нищо. Тук имаме пак някакво писмо. Брат, само го взимам, изобщо няма го чета. И сега почва голямото ровене из шкафовете. Някакви щуроти да директно ги фърлям. Аре, дайте ми нещо ценно, е. Дайте ми някой ключ. Аз имам да отворя 5000 врати, нямам нито един ключ. Не е честно така. Ай, кажи ми, че тук ще има съкровище. Има точно две менции. И една кърпа. И някой постоянно ми шепти и аз ще откачам. Няма хубаво приемане там, бега тук. Ще завия и той ще е там и ще кае хелоу. Екземин. Какво да го екземин, брат? Rotate for hidden message. Добре, четем. For J. Hey, for May. Hey. What? Окей. Имаме някаква информация, няма никаква представа за какво е. Някакви книги, работи, тук не, никой не се крие. О, керосин че ли е, брат? Мерси. Та стълба. Бе, аз... Какви си звуци, бе? Мале, аз след малко ще получа удар. Аз му пипна всичко в тази игра, бе, човек. Та врата, не мисля, че е добре, че е била избита. Няма представа откъде е избита и она, това килим ли е там, какво е? Някаква пътека. Мале. Аз мога да пипна всичко. Не, то сега ще е тук. Не, бе, защо то отиде на втори етаж? Не, бе, брат. Ой, аз си въобразявам или тази игра е много тежка. Много страшна. И ще има тежко наакване, когато се играе. Когато излезе цялата 13-те чаптери, то ме някой, който върви и след малко ще ми струши главата сигурно. Брат, защо трябва да върва след него праволинейно? Бре, то къде... Абе, то маняк къде изчезна, бе? О, стая 207 на нас, коя стая ни трябваше? Май 207 точно ни трябваше. Това е 209. Ето е заключено, естествено. Ето това е много грамадно това нещо. Абе, аз къде влизам, бе? Това... Висти грамадни помещения, какво е това нещо? Зама някой много тежко ми диша и накрая ще преврата, честно. Още керосинчи. Много се радвам. Трябва ми, тежко ми трябва. Мале. Искам да претърся всичко, защото направо не знам. Ще остана накрая без керосини и ще сме като някакво плъхче.
Ще обикарам мишкарската из, из цялата къща. Какво е това? Още кибрид. Добре. Може да спаля някакви... Мале, играта ще е голяма забърквация, щом има и свещи, има и толкова много керосин. Бая ще се обикаля. Какво това е? Мале, ти луди, сега се настръхнах, бе. Мале, не знам дали се вижда от камерата, но косъмчетата ми настръхнаха. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Брат, това няма го чета в никакъв случай, извиняй много. Тия романи тука, писма, реферати, щуроти. Ай, тука има бахти богатството, що не мога да си гепа нещо, бе. Да го продадем на битака. И имам още керосин. Мале. Добре, кой си складира толкова керосин в къщата, the fuck? Е, отворим долу на чекмедже. Нищо. Горо на чекмедже. Please. Никакви щуроти, да мога да пипна всичко аз. Добре, че светват нещата, които ми трябва, защото мога да пипна всичко в тази игра, ще да е прекалено кринч да обикалям и да пипам всяко нещо в играта. Още керосинчи. Много се радвам. Мале, пак не стръхнах, бе, човек. Настръхвам сигурно за 2 секунди. Обаче... Мале, някой като ми мине пред лицето и аз ще откачам. Не, брат, вземи това нещо, току-що изхъбих. Мале, си ми 21 клечки, бе, маняк. Какво става тука, бе? Тук има ли нещо? Аре, плиз! Плиз! Не, брат, отвори го. Добре, сега там нямаме нищо. Аж ми се появила няма някакъв. Ще вляза в стая 207. Това е 208. Ето я... Ма тя свети. О, не, защо трябва върва след него, бе? Аз тук мога надникна в стаята, бе. Кво това, бе? Кво свети там, бе? Брат, не, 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 не. Тук има труп и в момента виждам как мога да взема някаква ножовка. Брат, не ми харесва, че ще ми дадат ножовка. Разбираш ли? Беше заключено. Маняк! Maybe I could use it to cut through the chain. Ми то добре, брата, ама как ще отворим? Ама аз не съм филмирам или играта е жестока. И ще има тежко, както казва Батко и No Thanks, сменяне на гащи. Защо ми отварят някакви рандом врати? Брат, на омраза, когато играта сама прави нещо, за да ми побутне да продължа. Разбираш, че това значи, че ме води към сигурна смърт. Не мога аз просто да си седна и да си почина, а трябва да ходя към сигурната смърт. Честно ли? Ай, моля ви се. Какъв ми някакво керосинче. А какво? Мале, не го това, бе, братова. Дай ми керосина. Аз между другото какво правя с контрола? Дигам си лампата нагоре. Това е разликата. Не знам. Тук пак имам някакво писмо. Някакви четирима мъртви. Това изобщо не ми харесва. Не знам, не знам. Тая игра, кога излезе цялата... Не ми се мисли. Мале, всичко е толкова филмирано с тия стари снимки, с покъртени мебели, стари предмети, разпокъсани тапети, щуроти, дето всичко е от, не знам, от времето на Наполеон, сигурно. Някакви стари глобуси тука. А, това е та дупка, бе. Братле, това е та дупка, бе. От Resident Evil 7 много добре помна, че имаш ли камина, винаги я проверявай. Добре, нямаме нищо в тази камина. Защото в Resident Evil 7 нещата се случваха вътре в камината. Реално така започна всичко. Тук всичко е заключено. Брат, кой си заключва 8-те шкафа, 8-те... Футболи! Какво беше това? Къде си пробва да драгне? До хел? Може? Христ, какво си дадам? Брат, за какво дойдох? Това е мение, бе. И това е 6-тият чаптър. Вие усещате ли се, какво ще е 13-ти чаптър? Какъв това е, маняк? Не, защо ми сейва? Защо ми сейва? Не ми харесва да ми сейва. Направо не искам да знам в коя стая съм. Направо не искам да... Да обикалям и стаите вече.
Разбирате ли, искам да спра този клип, искам да спра демото. Колко време направих този клип, между другото? Ми, по принцип, бая време си направих, не знам. 25 минути ли вече отива този клип, не знам. По принцип казват, че демото е... Казват, че демото е между 20 и 40 минути. Така че... Мисля, че са... Тук като получихме сейф, мисля, че мога да спра игричката тук, драги зрители, и да продължим следващия епизод с демото на The Beast Inside. То не е демо, то е бета на The Beast Inside. Което значи, че съвсем скоро време игричката ще излезе. И между другото, като ми пратиха ключа, в писмото пише, че играта ще излезе към края на тази година, което значи, че ще има много, много тежко филмиране. Надявам се да ви е харесал този клип. Ако е така, дайте лайк, коментар, абонирайте се, цъкайте камбанка, да споделите този клип в социалните мрежи, последите ме в моите профили, линк ви има долу в описанието и ще се видим следващия път. И до скоро. Чао!